Вачути по-точно да си ставя тениската. И след малко се запътваме нагоре към града, т.е. магазинче. Ако някой не знае, ние сме в Лизовице, където и да е това. Това е влакчето, с което дойдохме. И сега ще видим кога има влакове за навършване, да си направим сметката за понеделник. Скарваме се вече по пазарската улица, както се вижда Истанбул кебаб, те са навсякъде. Долу има медовина. И се запътваме нагоре. Къщички. Така, мисля, че сме някъде в центъра на Лизовице и някакво такова пощарче от каминала главния път за Злин. Нагоре, нагоре. Сега ще отиваме на магазинчето да видим какво има за едне. Така продължаваме, нищо нямаше в магазинчето. А и понеже нищо ние ме разбираме на езика, няма как да видим. Влизаме в супермаркет. Видях, че има судбилет, което е добре, ще се живее.
want to be at least twice as close. Да, вече сме вътре на фестивала. Сцена се вижда, тук има екран. Надолу са шатките за бира и храна, което иска на фестивала, макар че е много скъпо. Има трибуна. И Влади и Никто отидаха да търсят душове. И там. Ще следим надолу, да видим какво има. Вече си надолу. Има шатри. Радагаст. Чешката бира. Пим. И тук на фестивала. Така, продължаваме нататък. Какво стана? Still raining. Angel, that still raining. А, still raining, да, и в момента still raining. Псих, базара продължава. Нещо на чешки, както и да е. Айде, тук сме като на панер, бе. Така, дойдохме и в края. И... за наше щастие, или не, не сме в каварна. Каварна разбрахме, че означава кафе или кафене. Но стоп. А, всякакви глупости. Считани металисто. Металски работи. А, тук някой свет. Продължаваме пътешествието из фестивала. Намерихме душове де къде са. 50 крони, колкото и да е това. Още му шми, то е тук. И вот. Така, колкото продължава, значи това е една огромна шатра. Само за пиене и бира. She's a black ninja! Надяваме да не вали. Вече е топло, доста топло. По-скоро задушно. В момента свирят най-флайт оркестра. Влади влезна да ги гледа по-рано. Се надявам да го намеря. Ако не, ще гледаме отстрани. После чакаме Firewind и Rage. Вървим с Ники. Ходихме до магазина. Ники, помагай. Помагай, помахай, а така. Взехме си отново храна. И вървим по пътя и се наслаждаваме на тези приятни къщички. Нека, понеже сме българи, трябва да направим сравнение с българските къщи. И това селце, в което сме, Визовица.
Ако беше в България, щеше да е пълно с цигани, щяха да изглеждат някакви бараки, обаче къщичките са много приятни. Нали? Били живяла тук? Може би. Може би. Да. Трябваше нещо по-оптимистично да кажеш. Значи Ники е много неоптимистичен човек. Да, да. Да, ето така изглеждат лисиките. Кое са прибрали? Куче, тук имаше кученце. И това е дървото с сливи, както и да е. Това са яки къщички. Включване от палатката. Тук що си взех? Официална тениска на Dream Theater. С тура отзаде. Всички градове, които... концертите, като има София, като и останалите. Надявам се да посети последния концерт, който е бил. И сега ще се обличам любимата тениска, вече е избеляла на Дейв Ломбардо. Добър ден, който иска, както иска да си му казва. Намираме се в Злин или център или някакъв площад, който прилича на център, може би е това. Малко градче. Днес се тръгнахме от Визовице. Последен ден, понеделник. И малко ще се разкараме из Злин. На път за вкъщи се отбихме в Бърно. Явно днеска е пазарен ден. Защото и в Злин, и в Бърно, насякъде има пазар за зеленчуци. И точно в център. Няма проблем. Статуи ренесансови, архитектурни здания. И пазар за зеленчуци. Само тук не се вижда катедралата, но после май ще отидем в нея. Имаме 30 минути да се разкараме в Бърно. И после фащаме влака. Автобуса. Тук освен банани, нищо не може да купим. Катедралата с ципета ли пада? А малко е големичка. Разкараме по Дунава. Документирам моряци навсякъде. Все едно сме на морето. Имаше плаж.